Точно така, Делио Роси е тук до мен. Господин Роси, честита победа на първо място. Днес Левски изглеждаше доста по-убедително от предните мачове. Защо се случи така, че Левски бе толкова убедителен и показа такова футбол, който до сега не виждахме? Единствено, много Левски е по-пил офенсиво, кон пил ационе, е фато и гол. Come l'ho visto lei? È stata una partita dove hanno cercato di superarsi le squadre. Paradossalmente abbiamo perso i primi 20 minuti la metà campo, però c'erano delle possibilità di fare gol. Poi penso che la partita l'abbiamo fatta diventare facile, ma per 20 minuti è stata molto equilibrata. Този мач двата отбора се опитваха да се надлъгват. От начало първите 20 минути парадоксално изпуснахме средата на терена, въпреки че имахме няколко възможности и след това, когато отбелязахме головете, матчът стана по-лесен за нас. Включването на Антонио Вутов като централен нападател ли повлия Левски да изглежда толкова убедително в предни позиции? Създадохте и доста положения в този матч. Роло ли Вутов към прима пунта, ке фато фара кози ке Левски ава вуто танте оказионе де голе, е анте гол. No, è stato l'atteggiamento, non è mai merito di un solo un giocatore. Цяло отношението е не е само заслуга на един футболист, на целия отбор. А доволен ли сте от неговото представяне на върха на атаката? Ти контенто да суа престационе. Di chi? Di Vutov, come attaccante. Così, così. Така, така. От тук на сетне ще виждаме ли толкова убедителен Левски или ще се върнете към изначалното по-защитно представяне, което до момента бе критикувано от мнозина специалисти, като Наско Сираков, като част от феновете, които не харесват да гледат Левски как играе защитен футбол. Да, да, оджин сема, а джокаре кози коме квеста партита, оджинува коме лярте им по-пио контра дифеза, ке кондо сема стати критикати им по-деля персона. Ma noi cerchiamo di giocare in questa maniera. Paradossalmente abbiamo giocato meglio il primo tempo la partita che di domenica scorsa. Oggi è stata una partita con una squadra che ci ha concesso e noi abbiamo concesso. Penso che una squadra deve avere l'equilibrio sia nella fase di possesso che nella fase di non possesso. Ние не излизаме да играме защитно. Някой път това се получава, но както миналия матч направихме едно много добро първо полувреме, не можахме да отбележим голове. В този матч други отбор ни позволи това нещо да го направим, но отбелязахме голове и затова се получи по този начин. Може ли да кажем, че тази победа е отговор на критиките, които получихте, че не играете атакуващ футбол? Тоест, Витория е un po' per le critiche che non giochiamo in attacco. No, le critiche fanno parte del gioco. E noi oggi abbiamo vinto 4-0, ma già dobbiamo pensare alla prossima partita, perché ogni partita ha una storia a sé. Quindi no, anche se avessimo la partita che abbiamo giocato col Vitoscia, se avessimo fatto il rigore, molto probabilmente finiva 4-0 anche quella partita. La partita di domenica, se avessimo fatto con il primo tempo, magari finiva con un altro punteggio. Oggi abbiamo fatto subito 2 gol e la partita si è messa in discesa. Критиките са част от играта, така че ги приемаме, но днеска, както и предишните матчове, ако с Витоша бяхме вкарали дуспата, можеше да отиде пак на 4 гола да вкараме. Предишния матч по-рано, ако бяхме отбелязали гол, също можеше да отиде повече голове. Днеска отбелязахме по-рано гол, 2 гола и след това заслужено спечелих. Връщам се и на този матч. Как се справи Мапуко като ляво крило, тъй като той бе използван там в голяма част от боя до своето излизане? Коме абисто Мапуко, коме ала синистра, квеста партита. Junior è un giocatore che preferisce giocare largo più che in mezzo, è un attaccante, giocare però sull'esterno devi fare certi movimenti, oggi ha fatto bene. Junior è un futbolista che predilige di giocare più широко, non tanto in средата, ma все пак и за тази позиция, която трябва да играеш, трябва да правиш някои специфични движения, но днес си игра добре това. В последните седмици има много спекулации около бъдещето на Габриел Бертан. Имате ли гаранция, че той ще остане в клуба и след зимната пауза? Черно боче Перо Бертан, честно ли гаранция, че римане анке допо Каподан? Ма, queste domande che dovete fare la società, non a me. Това са въпроси, които трябва да отправите към ръководството, не към мен. Благодаря ви, господин Роси, и пожелавам ви успехи за напред. Това бе специалистът начело на Левски, италианският специалист, който спечели днешния двубой с 4-0 след голове на Васил Панайотов, Жуниор Мапуко и Серджио Буш.